При мен е архитект Александър Йончев, основател на студио Simple Architecture. Новото архитектурно ателие ще бъде открито днес и е отворено за всеки, който се интересува от архитектура, интериорен дизайн и градоустройство. Здравейте и добре дошли! Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря, че се отзовавате в такъв важен ден, всъщност старта на вашето ателие, но преди да си поговорим за него, да започнем малко преди това. Защо решихте да се занимавате с архитектура и как протече професионалния ви път до момента? Този въпрос относно началото на моя архитектурен път ме връща в детството ми общо взето, когато всъщност аз започнах да се интересувам от сгради. Това е една детска мечта, така да го кажа. Така се случи, че започнах още от рано да се занимавам с рисуване. След това в гимназията завърших френската езикова гимназия, 9-та френска в Анзела Мартин, което пък автоматично ми отвори един път към Франция и заминах във Франция, където учих 5 години, магистър по архитектура. След това имах известен професионален опит там, както и в Италия, в последствие още близо 3 години. И накрая се завърнах тук, където работих още около година и половина в българско студио на известен български архитект и след това се почувствах така готов да започна малко да си стъпвам на краката и да се оправям вече сам в архитектурата и създадох това ателие, студио Simple Architecture. Как преценихте, че е време да преминете от заетост при известен архитект български към собствен бизнес в тази област? Кога взехте това решение? Това решение се случи по един много естествен начин, тъй като в нашата професия всеки архитект има една силна визия за това какъв като цяло би трябвало да бъде светът, в който живеем. Нашата професия е свързана с изграждането на света като цяло, нали, на жилищната, на сградната част в света. И всеки архитект има силна позиция по темата и това ни кара в някакъв момент ние да почувстваме това желание да се откъснем и да започнем да изразяваме собствената визия за това как това нещо трябва да се случи. И естествено беше от огромно значение натрупания опит в различните държави до тук, за да мога да почувствам и коража и смелостта, нали, да предприема тая стъпка, тъй като все пак се изисква известна смелост, нали, която да може да подпомогне този избор. Кои митове за професията на архитектите се опитвате да разбиете със своето ателие? Надявам се да успеем да разбием, това са, разбира се, дългосрочни цели. Мита за това, че архитектът е просто една фигура, през която всеки обикновен добър гражданин трябва да мине през този ужасен персонаж, който трябва да подпише едни планове, за да може една сграда да се случи. Нашата професия е много по-дълбока от това и аз се надявам да имам възможността в бъдеще да работя с клиенти, които биха искали да открият една по-авантюристична част на архитектурата, тъй като всяка сграда оказва влияние върху средата на живот, върху това как ние се чувстваме и как живеем като цяло. Тоест, ако може да се разбие този мит, това на първо време би било за мен най-важното. Нали? Че ние не сме просто необходимост, ние можем да бъдем полза за едно по-добро развитие на средата на живот, в която живеем. И изглежда това са разбрали от Френски институт в България, защото новото студио всъщност се осъществява с тяхното партньорство. Разкажете ни за това сътрудничество. Да, всъщност студиото Simple Architecture е създадено и то си функционира като такова. В момента ние с Френски институт в България организираме едно ателие под името Архитектура, в което ще поканим всички, които се интересуват от темата архитектура, интериорен дизайн и градоустройство, без значение от това дали са професионалисти, архитекти или пък студенти и дори хора, които са просто любители и които се интересуват просто като любители от тая материя. И ще използваме това ателие, за да можем да изложим един определен набор от елементи, които съставят архитектурата, да се опитаме да се научим да я виждаме, да я опознаем и съответно да можем да създадем един диалог. Надявам се точно на това да имаме смесена публика, в която да можем взаимно да подхранваме опита си. Това за нас е страшно важно. Не можем да бъдем затворени в
един балон собствен, в който да живеем. Ние трябва да диалогираме. В крайна сметка нашата професия трябва да служи на обществото, което значи, че ние трябва да разбираме какви са нуждите на обществото и като цяло ателието има за основна цел да създаде този диалог. Няма да е обаче еднократно събитие, то ще е продължително във времето. Да, ще се развива в продължение на 9 седмици, всеки вторник, от 18:30 до 21 часа, като днес по-късно от 18:30 имаме представяне безплатно, което е отворено за широката публика, на това ателие, на което ще имаме възможността в рамките на час-два да представим по-детайлно с какво точно ще се занимаем. Надявам се това нещо да може да привлече интереса на хората. И тъй като намесихме темата за Френски институт в България и за това, че вие всъщност сте френски възпитаник, какви са приликите и разликите между практиката в проектирането у нас и във Франция? Ами като цяло, за мен основната разлика произхожда от човешкия фактор. Отношението към работата е едно от основните неща, по които се различаваме с колегите си във Франция. И знаем, че проектирането не е процес, който е свързан само с определен тип професионалисти, примерно само с архитекти. В него взимат участие най-различни видове специалисти. И когато вие работите в една среда, в която всички тези специалисти са отдадени на работата си и осъзнават необходимостта от тази работа и я вършат с едно желание, тогава и крайният резултат е доста по-различен от този, в който хората просто вършат една работа, с която така се подхранват живота си. Така че това е основната разлика в проектирането, отношението. Също така можем да кажем, че разликите в архитектурата в Франция и в България произлизат също от университетите. Във Франция университетите са насочени към архитектурата като изкуство, тъй като исторически те на времето са били Академия за приложни изкуства, която е образовала архитектите. Тоест, те като цяло имат един поглед върху архитектурата, който е много по-артистичен, отколкото инженерен, за разлика от българското образование, където все пак се образоваме в инженерно-строителен институт, университет, примерно по архитектура и строителство и така нататък, които са доста по-технически настроени. А кои са съвременните тенденции в архитектурата, които прилагате и вие в работата си? Ами, една от най-широко обсъжданите тенденции в момента, то е по-скоро като подход, е темата за устойчиво развитие. За това как може да се строи с минимален разход на енергия, с максимална икономия. Това е една тема, която е от изключително значение в чужбина и се прилага вече дори с закони се прилага това нещо. Надявам се тук също да може това нещо да добие една такава важност и популярност. Темата за устойчивото развитие е нещо, което като цяло в чужбина съществува от десетилетия. За нас е нещо сравнително ново и ние тук все още се опитваме да намериме значението на това какво значи устойчиво развитие. Просто като анекдот бих казал, че със сигурност не значи просто да се сложат едни, да кажем, соларни панели на дадена сграда. Това не прави сградата устойчива. Това, което я прави устойчива, е икономията на материалите, на енергията за нейната направа, на строителната дейност като цяло и след това, разбира се, на емисиите на сградата веднъж построена. Аз бих добавила и околната среда около сградата, тъй като изглежда в София това е много голям проблем. Абсолютно. Да построим нещо, което да е приятно за окото, не само като сграда, но и като околно пространство. Това изглежда ни липсва доста в съвременното строителство у нас. Но вие казвате нещо много интересно. Начинът да се откориш в съвременния свят е като предложиш нещо simple, нещо упростено. Защо е така? Смятам, че е така, защото в момента живеем в една епоха на архитектурна еклектика. Ако погледнем световната сцена, дори в България това нещо се случва. Има архитекти, които работят по много различни и често противоречиви начини. Сблъскваме се с сгради, които имат много пластични органични форми и до тях забелязваме сгради, които са с кубични форми и съответно дори в материалите има огромна еклектика, огромно разнообразие и така нататък.
което създава в дългосрочен план един пренатрупан свят, един хаотичен свят. Работата на архитекта по дефиниция е да създава ред в града, да организира града, така че той да бъде практичен и да бъде удобен за хората. А когато всеки от нас прави нещо, което се опитва да се отличи от другите, тогава ние дългосрочно създаваме един хаос. И за това всъщност моята позиция е, че ние трябва да се върнем към базовите нужди и необходимости на нашата професия, съответно да бъдем безкрайно прости в изказа си в това, което правим, за да върнем този ред, който принадлежи на обществото. За това се изисква обаче сътрудничество. Виждате ли воля за сътрудничество между архитектите в големите градове? Ето в столицата ви е тук основно е базирана вашата дейност. Има ли такава воля за сътрудничество, за общи проекти, така че да се получи една обща градска среда? Надявам се да видя такова желание за сътрудничество. За момента не мога да кажа, че съм усетил нещо такова. От една страна това е разбираемо, защото когато говорим за градската среда, ние директно говорим и за политика. Тоест, нашата работа, що се касае до града като урбанизъм, е тясно свързана с политически решения. Там ние сме, така да се каже, малко беззащитни, в смисъл, че зависиме от това нещо. За момента, примерно, ако разгледаме примера с София, ние нямаме ясно изградена стратегия за развитието на този град. Нещо, което в урбанистичните планове на градове от мащаба на София в Западна Европа забелязваме, че има такива планове, които са не просто архитектурни. В изграждането на такъв план участват най-различни специалности, социолози, антрополози, политици и така нататък, които определят това как града да се развива в период от 5, 10, 15, 20 години. И когато това нещо е направено, тогава всеки вече архитект знае какво място трябва да заеме, за да запълни този пъзел, който предварително е предначертан. Ние нямаме в момента яснота относно това, което се случва, затова забелязваме, че много често на нестандартни места никнат нестандартни сгради. Често аз виждам обществени реакции и в социални мрежи, и навсякъде като цяло, хора, които се бунтуват срещу тези неща, което за мен подсказва, че като цяло не правиме нещо в услуга на обществото и в противен случай предполагам, че нямаше да имаме толкова негативни коментари и съответно нашата професия да бъде толкова от някои негативно видяна. А каква е ролята на новите технологии в съвременната архитектура? Ролите на новите технологии в съвременната архитектура като цяло, основната роля е икономията на усилията за строителство. В съвременната архитектура имаме възможността да направим неща чисто технологични, които са били немислими допреди 50 години, дори по-малко. Тоест, ние трябва да използваме тези нови технологии, за да можем да подобрим средата на живот. За мен има един малък проблем, който е свързан с това, че те присъстват в нашата професия, но не всеки борави с тях, а не всеки от хората, които боравят с тях, знае как да борави с тях, което един такъв проблем се създава дългосрочен също. Затова е хубаво да можем да се отвориме към тези нови технологии, да се опитаме да ги приобщим към нашата професия по максимално добър начин. Така че да бъде в крайна сметка полезно не само за вас, но и за крайните клиенти, които потребяват в крайна сметка продукта на архитектурата. Точно, да. Във вашия сайт има доста интересни проекти. Мисля, че хората могат да ги разгледат и да видят за какво точно си говорим и за какво упростяване този simple елемент, който вие се стремите да постигнете, с какво всъщност може да облагороди нашата среда. Благодаря ви много. Успешно откриване на ателието тази вечер ви желаем. Благодаря и аз. Благодаря за това гостуване.